искам да благодаря на вас всички, които сте днес тук, а не само днес, които бяхте пред телевизорите и пред България и също така в Съединените американски щати да ни подкрепяте. Благодаря ви искрено. Също така житейски път. С удовлетворение пред вас мога да споделя, че по пътя, по който като треньори, като професионалисти сме вървяли, това е всъщност плода и резултата, и независимо от това, че в много от моментите в нашето професионално развитие вие сте изразявали и недоволство, и възторг, пътя, по който сме вървяли, след като има този резултат, в крайна сметка, събирайки положителното и отрицателното, дава едно самочувствие, една увереност, едно настроение и най-вече иска ми се, независимо кой и къде е, в момента, тъй като футбол е непредсказуема игра и създава доста проблеми и на треньори, и на футболисти, уважението към тия хора, така както вие днес се отнасяте към тях, независимо от Não, pra cá e na pregada.